Здравейте, хора! Аз съм Иван Ангел. В момента е 9:30 вечерта. Аз съм си вкъщи. Днес е неделя. Днес е Великден. Искам да ви кажа първо на първо честит Великден. Ще ви покажа една игра. Ще покажа и едно яйце, което тялото е изпочупено, ако можете да виждате. Защото тази година не спрях да се кръшкам цял ден и още от сутринта губя. Изкръшках се 10 пъти и 10-те пъти ги загубих. И си казах, тази година повече не ще да се кръшкам. Ще заснема също и клип на една игра, която намерих. Ето, започвам. Така. Играта се казва Sonic Dash. Можете да си я свалите от Google Play, налична е. Sonic Dash, на мен ми се струва готина, ако и на вас ви се стори, може. Пак ще кажа, честит Великден. Навън вали грамотевици. Ето е играта ми. Sonic Dash. Готина е. Ама не сваляйте Sonic Dash 2, свалете си Sonic Dash 1. Сега малко ще намеря. Ето, намалих играта. Свалете си Sonic Dash. Започвам. Ще съм на това ниво. Значи. Така. Започвам. Има препятствия, но в началото не е толкова трудно. В момента има толкова препятствия, защото аз съм напреднал. Има и босове, можем да се бием после по-нататък в играта. Вие ще можете да се биете. Аз вече се бих срещу един бос, Баузър. Ще изигра още 2 игри. Ще изгледам едно клипче, за да не си давам звездите. Защо тази игра се я показват? Хора, не мислите ли като мен? Защо така става винаги? Погледнете, някакви глупови игри, къде нямам ни най-малко желание да си ги сваля, ми ги показва. Батерията ще се съобразявам. Включване. Така. Скоро ще трябва да свърша клипа, защото няма много батерия. Надявам се да ви е харесал. Може пък и да поставя линк под играта, от която можете да си я свалите по-бързо. Но не казвам със сигурност, че ще го направя. Не казвам, че със сигурност ще го направя. И така. Проверете все пак дали съм сложил, защото може... Не, всъщност няма да слагам. Ще ви го кажа направо. Не проверявайте. Ще напиша в описанието също откъде... Ще напиша в описанието пак името на играта, за да можете да видите, ако искате да си я свалите. Първия бос, предполагам, че ще е Баузър, както винаги. Той е един от враговете на Соник. Не бе, той беше на Супер Марио. Сега точно му забрих името, ама иначе беше гаден. Ето, сега може и да го видя. Не. Не го видях, ама нещо. Мистериозно. Да видим. Пари пак. Днеска само пари ми се парат. Но добре.
Скоро ще свършвам, ще изиграя тази игра докато не загуба и още една последна и това ще е клипчето общо взето. Дано ви е харесала игричката. Тук трябваше само да клякам. 30 метра до край. Ще дам малко, така. Това е последен път, в който такова. Надявам се да успеем да стигнем до Баузер, за да можете да видите горе-долу за какво става въпрос. Чукнете един бутона, чукнете бутона чукнете бутона с палче, ако ви е харесало. Се надявам да ви е. Така. Аз си падам по такива игрички, готино е. По такива баш си падам. Баузер дали ще го стигна? Това много... Не Баузер! Как му заварих името? Така. Вие като съберете такова вече и натиснете онази стрелкичка там, ето тази, където е долу, и с всяка събрана паричка то ще ви дава такова зеленко и като ви се събере цялото, натиснете този бутон. Натиснете това и готово. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Натиснете бутона за харесване. И така. Ще качвам още клипове. До нови срещи!